What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Доктор Атанас Кацаров е добре познат на всеки посетил детска травматология в Пирогов. Той е внимателен с пострадалите мълчугани и нелюбезен с безотговорните им родители. Името му може да бъде както в графата лоши момчета, така и в несъгласни лекари. Не се страхува да казва това, което мисли, заради което често е заплашван с уволнение от директорите на Пирогов или саморазправа от страна на пациентите. Решава да стане лекар в последната година от гимназията, защото това му се струва единственото сериозно образование. Чувствам се обиден от финансова гледна точка. И скоро време мисля, че няма да има кой да ни се извини. Заплатата ми е между 900 и 1100 лева. 34-40 лева са ми нощния труд. 140-150 часа труд по график, 12 часови смени. Не толерирам поведение обаче на това, че някои докторите взимат нещата в свои ръце и се опитват по всякакъв начин да изнудват или да извиват ръцете на пациентите, които са в нужда. Кой е най-неуспешният здравен министър? Трябва да почна да ги изброявам всичките. Най-скандалният, може би, беше Мими Виткова заради цялостното управление тогава на БСП. Как обаче изглежда реформата през очите на лекар, работещ в една от най-горещите точки на България – Пирогов, и в едно от най-деликатните отделения – детска травматология? Има ли я здравната реформа? Промяната се забави. Смятам, че предният екип беше доста компетентен. Няма нито един здравен министър до момента изкарал пълен мандат след 90-те години. Според доктор Кацаров не е най-страшно, че се закриват болници, а в това, че не се предлага алтернатива. На хората трябва да се обясни, че не е нужно във всяко село да има болница. Достатъчно е да има добра инфраструктура, за да може, когато се наложи, линейката бързо да пристигне на мястото. Реформата за обикновения човек какво е? Да не те срещне пиян санитар на вратата, да не ти вземат пари докторите, да се отнасят добре с вас или вашето дете. Сегашният вариант на реформата в спешната помощ, според доктор Спайдермен, както го наричат мълчуганите, също не е ефективен. Малко или много реформата в спешната помощ или още не е направена, или се правеше ходом, мимоходом и всякакъв ходом, но никой не седна да помисли. За много от управляващите реформата в спешната помощ се свързваше с това да купуват линейки. Никой не си зададе въпроса добре, защото трябва доктори да работят в спешната помощ. България се намира в региона на рушвет. Или наречете го бакшиш. Всеки говорим не за подкупи, за това да се направи нещо. Говорим за някаква благодарност, за добре свършена работа. От друга страна трябва да се изкорени това схващане, че медицината е безплатна, здравеопазването е безплатно. Няма такова нещо. Здравеопазването е най-скъпото перо във всяка една икономика. От началото на май доктор Кацаров започна обиколка по домовете за деца, лишени от родителска грижа. Решава да обърне внимание на тези деца, които все забравяме. Затова никой не му плаща и той не го търси. Прави го. Това е призванието му. Основно прегледите са за плоскостъпие и гръбначни изкривявания, тъй като тези деца нямат необходимия лекарски контрол. Няма да им струва нищо, ние го правим доброволно. Не искаме пари от никого. Естествено, ако някой реши да ни подмогне, ще бъде много добре, ще ни улесни, но домовете или кметовете по местоживеене, по общините, могат да съдействат, като ни осигурят достъп. Като целта е в един момент, ако успеем да затворим този целият кръг, да предложим и лечение за тези, които имат нужда. Ако има свободно време, доктор Спайдермен спортува. Понякога просто се разхожда и със съжаление споделя, че не му остава време да ходи на риба. А за здравната реформа мисли и в работно, и в извънработно време. И е убеден, че когато тя най-накрая се случи, пръв ще го разбере пациентът.